И какво става, хора? Аз съм Пипилотаро. Малко тук се намираме в малко неприятно получение, но това е трети епизод на играта Monstro. Малко наистина да поиграя така и тък му съзнавам, че имам всички приносители да вземам с подкъпа. Но сме с Бру, като е гадното, той ще беше тук. Да почваме епизод по този начин. Бега. Май. Ах ти камера! Затвори. Бро, сериозно ли? Получваме епизода по един гаден начин. Защо е при нас? Ако искаш ти става записа, не искам да кам. Моля. Измъкнах се няколко пъти, но няма. И сега ще ме подгоня, ако е скърт, наистина, ще ме подгони наистина. Няма никой. Не сме къснопи. Марш тука. Не мога да пустим душа просто. Тук няма душ. Каква е тази баня? Бе? Знаеш какво? Така. Помпим. Ух, това е много шумно хора обаче. Да, хване. Дай му. Май ме видя! Мъртъв съм! Не ме е видял! Много скоро за много... Докато ме... Не, няма да ще провери тук. Не, пъгнахме го. Не сме. Бро. И просто става бе.
Хора. Но, брат, предпочитам съм с Хънтера сега, отколкото съм с тоя. Май ще дойде. Вижте го. Има изял. Ти не знаеш къде сме. Да го рискуваме ли, хора? Му обаче с чарджата има един нещо като сила, която чарджа. Не, ако провериш там, ти си гей. Ако провериш там, ти си хубав човек. Не, моля се, не дай. Да го... Няма го чекам, хора. Предпочитам да ме изкара, да почвам да рънкам живота, отколкото... Там от... Ще ме изкара, нали? Окей. Не, фак. Така. Той е горе. Иначе какво? Минахме я. Движи. Боже. Ти бил на работа, там аз правя много повече време, иначе да играя. Да кажем малко само. 5 минути само да кажем. Сега трябва да ми побутите и да сме готови. Не, той бърка за нас. Не. Да, пъти сам, удари сам. Да. Добре, минахме играта. Хора, минахме и там в втора край, третия там, края с лодката. Боже. Да примира да я сега, не съм, хората брега казва видеото, не съм качвал от 5 дена или повече, не съм видял. Но за сега ще имате този епизод на Монструм, който минаваме игра с подводницата, с лодката. Следващия ще е с подводницата и това ще е последно поредицата. Но ако не, ако и вие искате още видео на Monstrum, смайте лайка и се абонете за канала ми с камбанката. И да, хора, това ще е от мен и чао!